пари. Ти го забери. Ти не му остави живот. С много мака го опитвам това. За скрап. Чакайте бе. Абе, чакайте бе. Чакай, спри се. Ама така не е. Това мина, сега съм хората. Аз съм водещата! Да не си дегустационната поръчка. Криси, обърни се! Аз много мака го опитвам. Направи се отварящо. Както ми си издигна днеска в очите, така ми и кама. Проблем! Защо и може... Въпрос, не са обведени до края. Защо има картофи макари? Проблем има микроорганизми това. Няма да го яд. Изпълнете ли? Не може ти за $100 да даваш на някой нещо, а той ще очаква, че е хубаво. Проблеми на нас прилича. Задача, правите омлет за 10 минути. Опа, нарядах си се. Ами, между другото, накрая ще си забиете нощчето там. Кажи, че поста половин. Не може. Значи край, времето си стече! Чакай, бай! Не, това няма да се готви. Не поламач направи. Няма. Направите поламач. Не, трети съдия не! Погледнете се какво става въпрос. Не. Габи! Добре. Бах ти нещастниците. Нещастници. Добре, нека видим реклами. Така, рекламите нове! Чакайте готовото пребиване! Реклама ти казвам! Лели, трябва да си свиш реклама за 5 минути. Реклама за някой космодиск. Тук се решава! В момента сте на бойната игра. Тук се решава дали е вкусно. За космодиска. Имах много болешки в кръста. Много. Ти нужда Ти си сестра. едва ходех. Ето чакай, сега съм на рекламата. Но сега моята приятелка иска космодиска, но аз няма да я го дам, защото това е много сладко нещо. Махни се. Стига бе! Спия с него, ям с него. Защото стана си го слагам уникално нещо. Връщаме се към предаването. Значи към предаването! Задача омлет. Кристина има половин картоф, а Никол половин картоф. Имате 15 минути да опързите картофа, да го берете и нарежете. Значи, Никола се момента работи по-добре. Да не Моля, загори. станете с всички пръсти до края на 15 минути. Абе, ти си от космотиска! Моля, внимание, 13 минути. 13 минути. Опа, чакай, Никола. Ето виждате, има много добра техника, виждам. Много бързо рязам. 30 секунди. 30 секунди. Край! Изтича! Изтича времето. 2, 1, край! Край!
И от двамата иска какво да си иска, но този консул... Имате 10 минути да дойдеш с някой от твой отбор, да видим кой ще махне. Учете си да махне. Не искам да си бия инжекции против тетанус. Да, обаче тя има кръв, тази кръв може да попадне в ястието. За това говоря, не искам да си бия инжекции против тетанус. Недопустимо. Аут! Къде се върнем? Към космодиска! Към космодиска! Забий! Добре. Има комбинация. Отказвам се! И сатъра не можеш да си забиеш даже. Погледнете за какво става. Камера! Погледнете за какво става въпрос. Добре, по-далече. Заради това ли дисквалифицирахте госпожица Филипова? Просто нямам думи. Госпожица Филипова започва с оръжие. Значи, моля ви се за изявление. Ама ми бяга някъде другия. Къде ще готвите сега? В моя ресторант! Всички да дойдат! Как се казва той? Ресторант ми? При Криси! При Криси, значи... на храна, каквато видяхте за природния! Значи, ще дойдем в ресторант при Криси за коса. Спри се това и сега ще интервюираме госпожа